Утро на всички прекрасни партньори. Вече виждам в чата, че започнахте да пишете 21. Това е много добре. Значи се чувам и се виждам. Само да допреда предварително, че тук в Германия времето просто от вчера не спря да вали и надявам се връзката да бъде добре. Изключително много се радвам, когато присъствам на такива обучения и най-вече на стартовия тренинг, когато се пада тази чест да го правя аз, защото наистина това са много, много, много важни обучения, най-вече за новодошлите, за нови партньори, защото тук ще чуете много новости и разбира се много неща, които преди това не са ви били много наясно и всяка неделя от може би вече 9 години, откакто е системата, имаме стартов тренинг, такива прекрасни обучения, които дава напътствие относно новите партньори, нали, какво трябва да направят. Добре дошли на всеки един, който отделя от времето си, защото все пак днеска е неделя. Знам, че ни наблюдавате от много други държави. Примерно в Германия, в България, виждам от така много е разноцветно. Италия, така че във всяка една държава все пак има различно часово време. Знам, че при някой е още много раничко. Така че наистина нека да не губим времето и да започнем. За това сме се събрали днеска сутринта, за да ви разясним какво ти първо предстои да направите и разбира се да ви се разяснят така някои неща относно вашия силен старт. Много е важно в началото да имате силен старт, да ви се разяснят нещата и разбира се, че се изисква някои хора и се изисква и време. Има хора, които просто се нуждаят от малко време, има хора, които веднага навлизат в така нещата и започват да действат на макс. Така, нашия стартов тренинг ще започне. Така, само една секунда да видим дали всичко е наред. Добре. Така, добре дошли още един път в EOR и нашата система Leverage 21, нашата обучителна система. Поздравяваме ви всеки един, разбира се, за решението да вземе живота си в свои ръце и да тръгне по пътя към свободата. Защото наистина EOR дава тази възможност на всеки един партньор да промени живота си и да вземе живота си в ръце. Много от наши партньори не могат да различат системата, обучителната ни система и EOR, бъркат в началото, за което е напълно нормално. EOR, Health and Beauty, какво ни дава компанията? Това са новонативни продукти, атрактивни промоции и логистика, разбира се. Те произвеждат продуктите общо заето, а пък Leverage, системата, нашата обучителна система, тя ни дава обучение, инструменти за работа и разбира се с много доказан опит. Нашата система наистина се е доказала как човек, който я следва и присъства на всичките обучения и взима знания и всичко това, което го взима като знания, го придобива, започва да действа, има прекрасен резултат. В началото, когато лично за мен самата искам да кажа, че в началото аз не взимах така много на сериозно относно обучението. Но в следствие вече започнах да разбирам, че това е много важно. Както и във всяка една сфера е необходимо човек да изучи нещата, да разбере къде е попаднал, какво трябва да направи, за да има дадения резултат. Всъщност, нашата дейност е един вид като професия. То си е професия. Затова, че добре е човек в началото да наблегне на това. Аз винаги казвам на моите партньори, че винаги нещата могат да се комбинират, защото най-добрият учител е когато действаме ежедневно и ние се учим. Но когато следваме системата, това е перфектната комбинация. Системата ни е уникална, доказали сме го хиляди пъти и разбира се, EOR, която е прекрасна компания, която произвежда такива новонативни продукти постоянно и разбира се, това е една прекрасна компания, която всяка година прави
толкова силни обороти и всъщност тя надминава даже компании, които са доста години на пазара, за което това са го доказали с сертификати и разбира се различни институти, които постоянно компанията набляга именно на качеството и разбира се общо взето на логистиката и каквото е да било. Така. От създаването си през 2015 година до сега, система Leverage 21 е създала над 120 менеджера и лидери в компанията на EOR. С доходи от 500 лева до над 20 000 лева на месец, разбира се, има доста партньори с автомобили. Тази система, както казах, е доказана, защото всичко е изписано, доказано с много различни техники. Човек във всяка една техника може да намери себе си. Така че лично аз относно техниките ни за работа, които можем да ги намерим всеки един от нас в нашата обучителна система, техники за работа, те са няколко. Човек може да разгледа и всеки Божи ден да взима полезни знания, опит, да разгледа, да види за какво става на въпрос. Защото повярвайте ми, че такъв вид обучения са по принцип са доста скъпи, а пък всъщност нашата система, която е създадена от едни-двама прекрасни лидери с толкова опит, всичко това ни го предоставят напълно безплатно. Просто от нас се изисква да действаме, да правим каквото е необходимо, за да имаме този успех, който искаме. Значи компанията ни сподпомага за това с прекрасни продукти, с логистиката, с толкова подобрява всъщност нашето развитие, защото наистина ние имаме много силен гръб зад нас. Това е нашата компания и разбира се, нашата обучителна система. Просто две в едно съчетание е най-добрият начин човек, който може да постигне успехите, които иска. И разбира се, малко да кажа за себе си. В началото не го направих. Както казвам се Майя Танева. По маркетинг план съм сребрен лидер на организация. Това ще го видите малко по-така напред. Знам, че има нови партньори, които не ме познават всъщност. Така че това е една позиция, която мога да кажа, че вече тук имате свободата. Разбира се, както казахме в началото, пътя към вашата свобода. Така че това е една прекрасна позиция, която пожелавам на всеки един партньор да изживее всичко това, което съм изживяла. Аз и знам, че всеки един човек може да го направи, само трябва да го поиска толкова силно, да го изяви, че Вселената по някакъв начин съдейства във всяко едно наше желание, само когато е искрено и много силно. Така, малко за себе си да разкажа. Както казах, намираме се в Германия. В началото казах за времето. Знам, че при някой в момента е много топличко, обаче при нас в Германия все още вали, въпреки че е така задушно. Ще се радвам да пишете кой откъде ни гледа всъщност. Това ще ми бъде много любопитно, въпреки че виждам различни знаменца и дали при вас е топло или студено времето, как е. Така, заедно с моя съпруг развиваме бизнеса от 5 години насам. Аз съм майка на 3 деца. Моя съпруг е автобусен шофьор. Стигаме доход над 11 000 лева на месец. Партньор съм от 2009 година. Лично аз започнах заради продуктите преди 5 години. Всъщност не бях изобщо запозната за какво става на въпрос. Нямах си ни малка на представа, че човек по този начин може да се развива и да стигне тази свобода, която казах преди малко. Понеже лично аз бях в началото доста ентусиазирана с продуктите. След се вече разбрах за нашата дейност и това, че как човек може да печели доходи и как човек може да се развива в една такава сфера, защото по принцип аз съм човек, който съм израснал в чужбина и по много труден начин мога да кажа, че съм си изкарвала прехраната, като съм работила няколко работи. Били сме доста години в Гърция с съпруга ми, така че знам много добре за какво става на въпрос, когато човек просто не избира работа, а каквото намери от среща, започва да прави само и само да може да си изкарва месечните разходи, за да печели някакъв доход.
Никога си нямах на представа, че човек онлайн, защото аз съм от хората, така да кажа, които са израснали онлайн. Това беше в периода на коронавируса, защото в дадения период доста хора осъзнаха, че трябва да се грижат за здравето си, доста хора осъзнаха какво е витамин С. Разбира се, много хора разбраха тогава, че съществува такъв вид дейност, работа, която може човек да работи от вкъщи, защото много хора тогава останаха без работа, съкратиха ги и тогава започнаха да търсят нещо да изкарват допълнително от вкъщи. Именно аз през цялото време препоръчвах, разказвах на хората с цел да помогна относно здравето. Не съм наблягала много на нашата дейност и това беше моята грешка в началото, защото аз самата бях толкова влюбена и ентусиазирана в продукти, че само за това говорих. И както казах в началото, не обръщах много внимание на нашите обучения, но следствие, когато започнах да влизам и да наблюдавам, и там винаги се казва, че лодката се гребе с две гребла. Бизнеса, продукти. Бизнес, продукти. Не може само продукти, защото се въртим на едно място. Не може само бизнес, защото пак се въртим на едно място. Трябва да има баланс. Както и в живота, така и в нашата дейност. Така че наистина не правете тази грешка. Знам, че много партньори са много ентусиазирани с продуктите или пък много ентусиазирани с бизнеса, но наистина трябва да има един баланс. Така и аз в началото говорих само за продукти, имах продуктови партньори, а следствие вече, когато започнах да навлизам в обучението, затова казвам, много е важно човек да навлиза в обученията, да слуша неговия наставник, всички лидери какво казват и всяка неделя да не пропускате обученията, защото всеки един лидер разказва и разяснява по негов си начин. Неговия опит го предава в тази среща с цел да ви дадем полезни съвети, да ви дадем нещо, което до сега не сте го осъзнали и просто една наша дума може да отключи много ваши въпроси във вашето съзнание. Така че виждате скалата, която аз съм показала относно как върват бонусите отдолу нагоре. Това, разбира се, е с прекрасния ни екип, който имаме. Повечето в екипа ни са майки. Радвам се винаги, когато даваме тази възможност. Знам, че всеки ден влизат нови партньори и най-вече става въпрос с женска аудитория, защото знам как една жена е ограничена, мисленето като цяло, казват се, нямам това време, аз имам доста ангажименти, обаче именно аз и още много други такива жени като мен сме доказали, че няма невъзможни неща. Човек само да поиска може да успее. Именно не намирайте децата причината да се спирате, а намирайте децата си причината да продължите напред. Защото вие давате едно прекрасно бъдеще, един прекрасен пример на вашите деца. Да знае, че има един друг начин на живот и друг начин, по който човек може да печели доходи, а не това, което сме научили от нашите, да работиш от 9 до 5 и така нататък, да си в това колело на хамстера, правиш постоянно действия, за да изкарваш месечните си доходи, за да си плащаш това, което трябва. Ако спреш обаче да правиш каквото и да било, ти не получаваш никакви доходи. Активният, пасивният доход, примерно това в моето съзнание не беше много разяснено, но следствие вече разбрах какво е пасивен и активен доход. За тези, които се намирате в момента, ще ви препоръчам да прочетете. Има и книга, има и аудиокнига на Богат татко, беден татко, който там се разяснява много добре за пасивния и активния доход и много други неща, които за първи път ще чуете и просто ще ви блесне в мозъка ви. Богат татко, беден татко, пишете в YouTube или в Google, няма значение. Книгата е уникална и всеки един партньор трябва да я прочете. Супер. Как да стартирате в LR, за да постигнете резултатите си, общо заето? Всъщност, знаете, че в началото всеки един от нас, когато стартирва, започва да разказва на неговото обкръжение. Колко силно желаете вашия успех. Трябва да желаете наистина много силно това, което казах и в началото, и да не допускате никой и нищо
да ви спре по този път? Как ще се справите с първите предизвикателства пред вас и вашите цели ще докажат колко силно желаете своя успех? Когато тръгнете вие с вашите мечти, с вашите цели, вие започнете да кажем, ето както всеки един от вас тук, днеска, има някаква цел. Той е започнал поради някаква причина. Било то доходи, било то здраве, видял е тази възможност в ЕОР, вижда как много други партньори успяват и си казват, защо да не мога и аз. И аз така бях в началото. Виждах как много партньори успяват и си казвах, и аз ще успея. Защо? Защото толкова силно го желаех. И винаги трябва да имате едно много силно защо. Защото когато падате в една ситуация на трудности, когато тръгвате по този път с вашите мечти, ще започвате да разказвате с ентусиазъм на вашите роднини, на приятели, на хората, които обичате най-много с цел, вие да тръгнете заедно по този път и заедно да си помагате, но разберете, че много хора няма да го одобрят това. Просто ще бъдат доста негативно настроени с цел кавички да ви предпазят. Едва ли не, че вие сте тръгнали да правите нещо, което може да ви навреди в бъдеще. Те го правят с цел да ви предпазят, защото ви обичат, но не се осъзнават, защото наистина това е напълно нормално от тяхна страна, защото те не са чували, не са виждали и не знаят за какво става на въпрос. Така че не дейте се, обръщайте към такива хора, едва ли не да ги убеждавате. Не ги убеждавайте, просто вие бъдете примера. Когато вие сте вече успял, когато вие виждате отстрани, че успявате, че общо заето, защото и аз съм била в тази ситуация, много други наши партньори са били така. В началото никой не ни е одобрявал, винаги са ни отказвали и затова казваме, че първоначално започваме да споделяме на нашето обкръжение, но трябва да сме готови, да сме презаредени, че ще получим някаква такава реакция. От наша страна трябва да сме неутрални, да излъчваме, аз винаги казвам така, любов, да не правим контра, да настояваме, че не е така, както си мислят, да им дадем шанс да тестват, да пробват продуктите, защото те, окей, като кажат, добре, за бизнеса не знам какво ще върват, обаче продуктите са супер, нали? Дайте им шанс да пробват, да видят продукта, да им хареса, да усетят продукта, защото наистина това е силата в продукта. Представете се, аз преди да започна, аз се влюбих в продуктите и разказах с толкова ентусиазъм и любов за тези продукти, че никой нищо не може да дойде пред мен да ми каже не това, което казваш, защото, примерно, продукта ни работи или не знам си там различни такива техни мнения. Аз просто да ви кажа честно, все едно някой говореше нещо много лошо за мой близък човек, за моето дете, не ми ставаше изобщо приятно. Стискала съм зъби да спора, да ни казвам не е така, нали. Просто това спирах да го правя. Така че, според мен, най-добре бъдете позитивно настроени, не дейте, настоявайте. Общо заето, така че ето виждате как всички отстрани започват да ви спират, отказите, трудностите, съмненията, страха, нали, общо взето, дали сте тръгнали на правилния път, дали ще успея, вината, едно много такова. Това са все негативни чувства. Не дейте предизвиквайте тези негативни чувства, защото когато човек предизвиква тези чувства в себе си, ти излъчваш това и започваш да предизвикваш такива още обстоятелства и още хора пред тебе. Просто трябва да ги игнорирате, да си сложите един щит. Вашата мечта е вашия щит и по този начин да действате напред позитивно и ще си кажете, аз ще успея. Щом искам, вече го имам в ръцете си. Както други хора са успели и аз по същия начин ще успея. Какви възражения ще чуете от кандидатите си? Разбира се, това е нещо нормално. Човек да чуе такива възражения в началото. По принцип имаме
възражения в PDF формация, в Download Center, в нашата обучителна система, как да отговаряме на такива ситуации, как да реагираме. Да ви кажа честно, лично аз в началото съм го правила, защото имах си PDF формата с възраженията пред мен и когато някой ми пише по този начин или ми говореше, аз винаги ги имах до мене и се опитвах, нали, да отговарям по този начин, както имахме във възраженията. Обаче си дадах сметка, че аз по този начин губа време. Аз не мога да разубеждавам хората, че не е това, което те мислят. Разбирате ли? В смисъл, те вече те си го имат в съзнанието. Те вече имат нещо в главата им. Ти не можеш да го промениш това нещо, с едва ли не ходиш им контра или пък по някакъв такъв начин да им кажеш, да им светнеш в главата. Знаеш ли, не е това, което си мислиш, а е това. Просто някои от тях го взимат по различен начин, други ти благодарят даже, нали? Обаче винаги, когато съм използвала възраженията, да ви кажа честно, за мен това вече е губени на време. Когато някой просто ми откаже, пожелавам му всичко хубаво. Разбира се, че след време даденият човек може пак да ме потърси или да ми препоръча някой негов познат приятел. Нали? Аз съм му дала информацията, аз съм му разказала. Било за продуктите, било за тази прекрасна възможност. Оттам нататък всеки си има решение по какъв път да тръгне в живота си. Аз не мога да променя мисленето на човека или да променя като цяло, нали, това, което той разсъждава. Няма как. Те вече се го имат в главата им и просто се опитват да се дръпнат назад с различни такива оправдания. И така, как да се справя аз с тези възражения? Нали? Много хора в началото, когато започват да разказват, нали, и имат такива нали, като цяло възражения и ти се опитваш да му промениш на този човек мисленето, че не е така, както си мисли. Нямам време. Хората, които ми казват на мен, че нямам време, нали, повечето от тях това нещо го казват, най-вече когато говорим с майки. Ами аз с децата нямам това време, имам много ангажименти, отивам на работа и аз винаги им казвам така, че всеки един има 24 часа. Нали? Когато си подредиш времето както трябва, естествено, че имаш време. То не се изисква кой знае колко време, 1-2 часа на ден първоначало започваш. Имаме толкова много примери, които жени в екипа ни успяват, гледайки децата си, ходят на работа, защото все пак ЛР не е им основният доход преди да започнат с ЛР и следствие вече те разбират за какво става въпрос и фокусират се повече върху ЛР и следствие спират тяхната работа, нали, основният доход, който са имали. И защо? Защото виждат, че в ЛР имат по-голям шанс те да взимат много повече доходи. Защото винаги на работното си място винаги имаш таван. Нали? Нямаш някаква възможност да взимаш повече пари. Така че хората, които казват, че нямат време, това е нормално, защото те разсъждават и са в такава обстановка и започват да се оправдават. Мрежовия бизнес не става. Много хора това нещо си мислят по този начин. Да ви кажа защо. Защото самите те не искат да взимат отговорности. Защото все пак нашата дейност и всяка една дейност се изисква някакъв вид отговорност, нали, все пак. Така че това са за мен хора, които просто не искат да излизат от зоната си на комфорт, искат да си останат там, където са си, да си работят от някакви определени часове и да се взимат някакви доходи. Не искат промяната в живота си, защото наистина, за да имаш промяна в живота си, ти трябва да правиш нещо, което не си го правил. Ще си помисля. Това следствие, като ми го каже някой, аз съм разбрала, че вече той ми е отказал. Когато човек, нали, каза по този начин, ще си помисля, това е най-културен отказ. Така че аз, разбира се, в такъв случай изобщо не настоявам, даже напротив, аз искам да имам осъзнати и сигурни партньори в екипа ми, които като им разкажа с ентусиазъм за бизнеса,
те си казват: вау, това е моята работа, това съм аз, на мен ми харесва, на мен ми допада и искат да стартират. Такива хора, които са със съмнения, ще си помисля, ще кажа на съпруга си първо, ще попитам майка си, баща си и така нататък. Това са хора, които едва ли не, те не знаят какво искат в живота си. Така че това е един културен отказ, да го знаете. Това е пирамида. Това, когато някой го каже, примерно, винаги сме го доказали, че не е така. Всъщност ние всички сме в пирамида. Има различни пирамиди. Ние сме в стоковата пирамида. Всъщност, даже човека, който работи в супермаркета, той се намира в пирамида, защото, примерно, един касиер, над него има менеджер, шефа и така нататък. Но касиера не може да вземе парите, които взима менеджера или шефа, който държи супермаркета. Не е ли така? А тук при нас, разбира се, имаме толкова примери, как наши партньори могат да взимат даже повече доходи от самите техните спонсори. Така че няма как някой да каже, че това е пирамида. В смисъл, при нас нещата се стоят по много по-различен начин. Ето, моята спонсорка, жената, която е над мене, тя не взима тези доходи, които взимам аз. По този начин, ето, всеки си взима това, което трябва да вземе спрямо неговите действия, общо взето. Продуктите са скъпи. Да, окей, продуктите са скъпи, но наистина ти закупуваш нещо качествено, нещо, което си заслужава. В смисъл, и аз съм била по този начин. И аз си мислех, нали, че продуктът е скъп. Винаги влизаме в положението. Но в началото, когато започнах да използвам продукта, виждах колко е качествен, колко е по-икономичен. Да кажем, примерно, една паста за зъби, едно 5-членно семейство може да изкара повече от 2 месеца. Преди с една паста за зъби абсурд да изкараме 2 месеца. Ето, продуктът е много по-икономичен, защото всичките продукти ни са концентрирани. Нали, аз си закупувам по-евтино. Да, ти закупуваш по-евтино, но какво всъщност имаш в ръцете ти? Не забравяйте, нали, това, което казваме в търговската мрежа, какво се случва. Ние закупуваме, да кажем, продукт, който е на стойност 1 евро, но доплащаме за реклама, за производител, така нататък, над 9 евро. Де факто ние взимаме един продукт, който е 0 нали, качество, но общо взето всичко друго го плащаме на търговската мрежа. Нали, хората не могат да го осъзнаят това в началото. Всеки един е преминал през този път. Да кажем, примерно, аз съм ползвала ефтини шампуани, душ гелови от Розма. Нали, тези, които сте в Германия, знаете, има специални супермаркети, които са само с такива продукти. Но следствие децата ми получаваха обреви, сърбежи, много бързо свършваха продуктите. Нали, така че наистина качеството си играе голяма роля и аз съм много щастлива, че се промених най-вече това мислене, да гледам се на ефтиното, защото след като почнах да използваме продукти, видях, че качеството играе голяма роля, че знам за какво си давам парите. И разбира се, това, което аз си закупувам всеки месец, ти инвестираш в самия себе си, защото това са ежедневни разходи във всяко едно семейство. Няма човек, който да не се къпе, да не се мие зъбите. Просто тук ти си сменяш продукта, нали? Вместо да го закупуваш в търговската мрежа, ти го закупуваш директно от завода и по този начин ти виждаш и усещаш разликата, която е огромна в по-добър продукт и всичко това, което изживяваш, започваш да го разказваш на твоето обкръжение. Както се случи при мен, аз просто започнах да го правя това без да се осъзнавам. При нас това няма да стане. Да, това са възражения, които пак също чувам много често. Нали, при мен това няма да стане. Ти имаш познати, обкръжението ти е такова. Ти знаеш как да говориш, на те пречника ти не знам, ставам богат, виждам, че говориш и се справяш много добре, така че аз няма как да успея, защото аз не мога като тебе. Дали? Това са ни много чести така възражения, които чуваме. Разбира се, че казваме, че да, ние знаем, в смисъл не сме знаели в началото, но това вече е следствие. Нали, ти ставаш по-добър общо взето, защото и аз не съм знаела как да говоря, и аз не съм знаела как да процедирам. И хората общо взето започват да си мислят, че те няма да успеят. Така че това са просто техни ограничения в тяхното съзнание. Всичко се случва, само човек да има желанието да го прави. Какво ще ви помогне уверено поведение? За да имате уверено поведение, само една секунда.
защото тук се появяват някакви нещица. Показвайте увереност, поведение пред кандидатите ви, за да ви се доверят и да ви последват общо взето. Ние никога не молим. Ние просто даваме шанса на тези хора. Ние им разказваме как те могат да имат по-добър начин на живот. Не давайте това чувство едва ли не, че вие сте отдавен като засланка за тях, нали, да ги молите, да ги убеждавате. Просто нашата задача е да разкажем, да покажем каква възможност имат и оттам нататък хората ще си преценят какво искат в техния живот. Ние даваме шанса, но не ги молим. Всеки си има мнение, решение в техния живот. Когато аз разказвам на някой човек, нали, разказвам с ентусиазъм тази възможност, никога не го моля, давам му шанса, оттам нататък те си преценяват. Не можеш този човек, както казах и в началото, ти да му промениш мнението. Повярвайте ми, че хората, които ние сме им дали възможността, разказали сме им и в момента те, ако са отказали, някога те ще се върнат, защото те ще се сетят, примерно, че Майя е казала преди време, че да кажем, може да работи онлайн от вкъщи. Или пък може да използва, нали, продукти качествени за здравето си. И така хората се сещат спрямо обстоятелствата, които се променят в техния живот. Така че винаги бъдете позитивно настроени, оставете една такава хубава аура, нали, поведение към тях. Не бъдете груби, а просто винаги оставайте си една отворена вратичка. Открийте своето защо. Защо и за какво? Както казах, защо го правим е много важно. Трябва да се даваме тези въпроси постоянно, ако трябва седнете и си ги напишете, ако искате, снимайте си го това, нали, за да си го имате в себе си. Защо започнах този бизнес? Защо започнах бизнеса? Какво искам да успея? Какви доходи искам да получа? Винаги трябва да си давате, нали, една равносметка. Колко пари искам да получавам от това, което правя? Какво искам да постигна в ЕОР? Каква позиция? Какви доходи? Какво ме мотивира и вдъхновява? Какво ви дава стимул, когато правите тази дейност? Примерно аз, когато попадах в такива ситуации, нали, всеки един е попадал в някаква яма, нали, от откази, трудности, нали, ситуации, които така, но това някак си ни прави много по-силни. Винаги казвам, че е хубаво човек да си има негов така ментор, човек, който когато пада в тази ситуация, да му звъни, да му разкаже. Това е, разбира се, вашия наставник, вашия лидер. Хубаво е да слушате някой, който може да ви вдъхновява. Лично аз съм голяма фенка на Зиси Сахладас, разбира се и на други лидери, но когато изпадах в някаква трудна ситуация, просто слушах такива успели лидери. Заради какво ще мина през всички трудности? Разбира се, че трудностите ни правят много по-силни и примерно аз съм казвала много пъти, че даже имала моменти, когато съм пренебрегвала и семейството си, за това е даден въпрос до каква степен си готов, за да си платиш цената, защото всеки успял човек в тази дейност и не само в ЛР, той си плаща по някакъв начин цената. Така че да, аз някой път се налагало да пренебрегвам децата, имала съм това чувство на вина, но знам защо го правя. Знам, че го правя за тях, за по-добро бъдеще, защото това, което аз мога да им дам, наистина днескашно време е малко трудно да работиш, примерно не можеш да работиш, нали, за някой, ти осъществяваш на някой друг мечтите и да чакаш на работното си място там да сбъдваш това, което искаш, защото там винаги имаш граница. Няма как. Значи, едно семейство, примерно в Германия, доходите, примерно, може да са общо 5000 евро, двама човека, когато работят. Но тук разходите са повече. Общо заето,
други неща са в повече и никога не стигат, така да го кажа. Винаги имате една граница. Не. Винаги имате една граница. Да, децата са днеска вкъщи, неделя е нормално. Така че, когато започвате с LR, вие осъзнавате и разбирате, че тук можете много повече и на какво сте готов за това нещо. Защото със следствие това на вас ви променя начина на мислене. Какво ще получа като резултат в живота си? Разбира се, защо чрез MLM бизнеса, защо компанията LR, защо чрез система Leverage 21 и защо точно сега. Сега е момента. Не отлагайте от днеска за утре. А сега е момента. Трябва просто да вземете решението и да се задействате. Не дейте, отлагайте днескашната работа за утре. Каквото имате да свършвате, с който имате да говорите, направете го сега. Стъпки за ефективен старт в LR и Leverage 21. Какво е необходимо да направите със своят ефективен старт? Да се регистрирате работния тренинг център с вашия код на адрес adminleverage.org. Да изучите старателно задачите за правилен старт в първите от 2 до 3 дена. Да подготвите необходими инструменти за ефективна работа, пътна карта, списък с имена, видеа за представяне и ръководство. Да направите своя стартова работна среща с вашия наставник за планиране на дейността. Като цяло, след като свършим стартовия тренинг, трябва да се свържете с вашия наставник, да седнете да се планирате какво ще правите сега. 6. Да планирате посещенията и представящите си събития на система Leverage 21 и LR. Разбира се, в нашата обучителна система има събития, които са така пуснати. Можете да прегледате да видите какви събития ще има. На 6 юли, тези, които сте в Германия, ще имаме такъв стартов тренинг за партньори. Разбира се, с обучителна цел. Така че всеки един, който е в Германия от нашата система, може да присъства, така че за повече подробности прегледайте в нашата система. 7. Да поддържате ежедневна връзка с наставника си. Това е закон. Всеки един партньор, който е стартирал, трябва всеки Божи ден да се чува с неговия наставник. Така че това е много важно, вие да имате една връзка с него. Изключително важно. Какви умения трябва да овладаете в началото? Много е важно да знаете какво трябва да направите в началото. Има 3 основни умения за успех в бизнеса с LR. Откриване на кандидати, за което е много важно. Откриването на кандидати има различни техники, които можете да следвате. Разбира се, спрямо техниката, която искате да правите онлайн. Сега в момента много ни подпомагат различни платформи, като TikTok, Instagram, Facebook, да се научите правилно да ги поканите, нали, смисъл такъв, когато вие стигнете до по-голяма аудитория хора чрез социалните мрежи, много е важно вие да предизвикате техния интерес, така че да ги прехвърлите в месенджера, за да може да се чуете. Да се научите да представите LR ефективно. Това е изключително важно в началото, да предадете този ентусиазъм към нашата дейност. Нали? Да разберат хората чрез начина, по който вие разяснявате, че това е промяната за техния живот. Така да им разкажете за тази прекрасна възможност, че да не могат да заспят. Аз лично съм имала много такива случаи, когато разказвам на наши кандидати, които следствие ми пишат: Майя, нямам търпение да стартирам. Това е една прекрасна възможност. Така че общо заето,
трябва човек да разбере, че си има няколко етапа, които трябва да следва общо взето. Така, първата стъпка е да откриете, нали, потока, да ги прехвърляте към месенджера и разбира се да се научите да го правите това професионално. Разбира се, че в началото няма как, затова казваме винаги да вкарвате вашите наставници, вашия спонсор, човека, който ви е дал информацията, поддържате постоянно връзка с него, да си имате една програма от вечерта и по този начин да давате заедно с него информация, докато се научите и следствие вече, нали, може да действате и сами. Първо, създайте качествен списък с кандидати. Не подбирайте. Спомнете си всички, с които сте контактували в различни периоди в живота си. Запишете се всички, дори в момента да има и да нямате телефонни номера. Сетите се за някой ваш съученик и можете да си пишете в списъка с имена. И повярвайте ми, че когато вие си го пишете по някакъв начин, след време този човек се появява, било то във Фейсбук, приятелите, няма значение, но вие вече вие сте си помислили за този човек и нещата се случват така, че, както казвам, Вселената ви съдейства. Вижте списъка с приятели в социални мрежи. Винаги казвам, че когато е важно... Само една секунда. Така. Винаги казвам на нашите партньори, че когато започват с социални мрежи, е добре да направят една чистачка в Фейсбука си, приятели, да започнат оттам да изкарват, нали, хора, да си ги добавят в списъка. Изберете от тях всички, с които ще общувате или сте общували и ги помолете да ви пратят контакти. Да кажем, ако те самите, нали, ви откажат, може пък някой техен познат приятел и можете да влизате и в техните Фейсбук приятели и така да започнете една комуникация с техните приятели, че сте общи приятели с еди кой си, така да започнете един разговор с тях. Не решавайте вместо хората. Напишете във вашия списък абсолютно всички, които познавате или не познавате. Всичките тези хора, да кажем, тук има един пример, списък с над 350 кандидата, те преминават през едно сито, нали, като роднини, приятели, съседи, нали, хора, които сте работили преди това с тях, бивши колеги, хора, които сте се запознали, примерно, ако ходите на фитнес, нали, там имате познати, или пък няма значение, са ученици. Всичките тези хора, да кажем, общо са 350 човека и вие знаете, че сте преминали. Нали, нужно е да кажем от 5 до 10 човека всеки божи ден да се пишете и по този начин да стигнете до някакъв разговор с цел, нали, да ги информирате. Естествено, че няма всички да се съгласат, но вашата работа е просто да им дадете информация. Оттам нататък, както казах, всеки се преценява и се решава. Позволете на електронния списък с кандидати. Ползвайте го. Има хора, които са си научени с тетрадка и с химикал да си пишат, наистина, но нашата система се е погрижила и за хората, които им харесват всичко да си го въвеждат електронно. За мен това също е много добър вариант, особено когато пътуваме и не можем да носим с нас, нали, вид тетрадка и химикал, така че преспокойно всичко ви е много по-лесно в тетрадката, в телефона. Да, тук сме. Извинявам се, но както казах, с времето нещо става. Така, напишете всичките, които познавате, сред купчината от стъкла, нали, скрите вашите диаманчета. Ние търсим от скупчината стъкла нашите диаманчета, нашите скъпоценни диаманчета, които мислят като нас, разсъждават като нас и искат успеха, който искаме и ние, и заедно с тях се развиваме.
Така че бъдете търпеливи, постоянни, не ви трябват много. За сребърен лидер на организация трябват ви 4 такива диамантчета. Разбира се, колкото повече диамантчета имате в екипа си, толкова по-добре е за вас. Нали, там вече, когато вашите диамантчета намират техни диамантчета, те са си тяхни, за което наистина аз винаги много се радвам, когато виждам в екипа колко много нали, диамантчета се появяват, за което това наистина ме кара да се чувствам толкова благодарна и щастлива, че сме дали възможност и шанс на още много други хора, осъзнати и разбиращи какво имат в ръцете си. Така че ако искате да станете президенти, смисъл трябва, нали, това да се даваме като цел, висока цел, трябва да си намерите 10 такива диамантчета и вие вече сте финансово свободни. Второ, научете се да отправите покани, ежедневно отправяйте предложения на хората, да им дадете информация за възможности за селуер. Много партньори правят тази грешка, нали, правейки материал за работа в социални мрежи, пускайки няколко видеа или пък нали, правейки лайфове и така нататък. Знам, че много от нас го правят, но забравят да търсят и хора. В смисъл такъв, пускат материала и чакат някой да им пише. Не трябва да се прави така, трябва да имаме този баланс. Както казах, във всяко едно нещо трябва да търсим хора, трябва и да натърсят хора. Едновременно трябва да правим комбинация. Докато си пуснем, примерно, материала за работа да работи в социалните мрежи, защото по този начин ние пускаме клипче, което да кажем, то работи вместо нас. Когато ние спим, се събудим, изведнъж виждаме в месенджера хора, които имат интерес и запитвания. Но не можем да чакаме този процес да се случи. Докато се случи този процес, ние трябва да сме много активни и да търсим и други хора, общо взето. Не само да чакаме процеса на видеа и онлайн. Трябва да почнете да се научите и самите вие да пишете с хората, да комуникирате с хората, защото това за мен е най-важното нещо. Освен, нали, просто да пускате видеа, е хубаво да имате и тази комуникация, да се научите правилно да комуникирате с хората. Използвайте шаблоните. Ползвайте доказаните шаблони за назначаване на срещи с различни групи от кандидати. В червено това са амбициозни хора, вече успешни в живота си, хора, които имат, нали, техен успешен бизнес, които са в тази сфера. Бе с синьо близки хора, които, нали, общувате с тях. И другата категория, всички останали в нови контакти. В смисъл, хората, които не познавате, просто ги имате във Фейсбука. Не искаш да изглеждаш смешно, нали така? Нали, всеки човек, когато тръгва да разказва на кандидати, чуди се как да пише с хората, правят някакви такива съобщения, които са един вид като спам, пускат информация, която не трябва да бъде пусната, така че не бъдете смешни пред хората и най-вече не пускайте, да кажем, даже има някой от нас, където изобщо не виждат профила на дадения човек и не виждат, че той вече е партньор. И пращат някакво съобщение с цел да му предложи, нали, дейността. Влезте, разтършувайте се, вижте за какво става в този профил, защото наистина по този начин ние не изглеждаме окей. Нали, не сме направили тази крачка да видим профила и тогава да пишем на този човек. Използвайте тези шаблони, защото те са доказани, че работят. Потренирайте шаблоните пред огледалото или със своя спонсор. Разбира се, може да си ги прочетете, да си ги, нали, когато говорите с някой, когато си пишете с някой, може да ги пробвате с вашите близки хора и, разбира се, с вашия спонсор. Така. Изучете основните умения в шаблоните за покана в ръководството на Leverage. Разбира се, знаете, в задачка 7 има 2 подточки, които са в червено зачертани, които са задължителни. Свалете от меню работни материали в adminleverage.org. Ръководството е много важно. Всеки един партньор трябва да го прочете, защото там
то е като шофьорска книжка. Разбирате ли, преди да тръгнете да изкарвате, нали, шофьорска книжка, трябва първото, което е да си прочетете листовките. Не е ли така? Да разберете, нали, знаците, нали, какво е забранено, какво трябва да се правят в различни ситуации. По същия начин и нашето ръководство. То е задължително. Така че всеки, който не го е прочел, нека да го направи днеска и ще ви се разяснят много неща. И разбира се, общо заето, всеки човек може да си го свали в PDF формат, да си го има под ръка, за да може да му е по-лесно. Шаблон за представяне на бизнеса, можете да си го снимате, няма да го чета. Това е просто един пример как да достигнете до човек, нали, който познавате или който не познавате, с един прекрасен пример. Това е един от шаблоните. Хора, много се извинявам, но просто състоянието е ужасно при нас тук. Научете се да представяте бизнеса с EOR, подгответе се своите професионални инструменти, подготовката е 80% от успеха. Вашата задача е да покажете пълноценно възможността на кандидати си, решението взима той. Точно така, от нас трябва да сме професионалисти, както казахме, подготовката е 80%. Така че тя ни води до този даден успех. Просто трябва да изучите процеса, да изучите, нали, това, което трябва да знаете, за да го предадете към тези кандидати, хората, които ще чуят от вас. Вие самите в началото няма как да го направите, затова е добре да имате наставника, човека, който ви помага да правите заедно, да го слушате, да го попивате като гъба, какво казва той, как разказва той и така това, което сте го научили, да го предадете на останалите ваши партньори, които следствие ще имате. Необходими инструменти за работа. Разбира се, бизнес видеото и продуктовото видео, което трябва да си го имате под ръка. Нали, общо заето начина на старт. Хората, които искат да стартират, трябва да знаят как могат да го направят. Хубаво е да си го свалите във вашия телефон. Примерно аз, понеже работя онлайн, начините на старт не са винаги в телефона. За различни държави, нали, Холандия, Белгия, Германия, и когато тръгна да разказвам на кандидата как може да стартира, аз съм подготвена с този материал. Така че направете го и вие, защото това в бъдеще е необходимо. Разбира се, продуктите, които са много важни. Може да имате демонстрация да направите през телефона, даже аз съм го правила много често с аптечката, нали, защото няма как да усетят да опитат продукта, но те ще видят продукта на вас самите. В смисъл такъв, аз винаги правя тази демонстрация с аптечката с едната ръчичка, нали, правя процеса, вижда се разликата и хората просто изумяват. Така че това може да го направите и пред камера. Разбира се, необходимите материали, нали, да кажем, това са, разбира се, събитията. Ето сега в момента трябва много да така промотираме продуктовото представяне и бизнес представяне във вторник и сряда. Вторник и сряда имаме прекрасни вебинари, които се излъчват на живо и трябва човек да се възползва на макс. Какво означава? Че през седмицата, когато сме говорили с хора за бизнеса, можем да ги поканим на бизнес представяне, нали? Да чуят, да видят хора с повече опит и да им се разяснят някои неща в повече. Или хората, които са закупили продукти и искат да разберат повече за продуктите, или хора, които са свързали по някакъв начин. Няма значение. Даже бизнес кандидати, които са ви отказали, може да ги поканите на продуктово. Нали? Окей, благодаря ти, бихте поканил. Нали, имаме във вторник продуктово представяне, там ще разбереш повече за продукти, какво се случва в нашия организъм, така че можем да ти помогнем по този начин. В смисъл, винаги опитвайте се да оставате една отворена вратичка. Подгответе вашите инструменти за работа професионално и никога не представяйте EOR без тях.
Провеждане на бизнес представяния. Изучете техниката и следствията на точния алгоритъм. Това са алгоритъмите, които трябва да следва всеки един партньор, да не ги прескача, защото това са много важни стъпки в началото. От стъпка А до стъпка Я, какво трябва да се прави, никога не ги прескачвайте. Вече там по-опитните наши партньори разбират за какво става на въпрос. Вече зависи от обстоятелствата и хората, но това винаги го препоръчваме. Повтаряйте тези етапи всеки един кандидат, за да постигнете вашата цел. Първият етап просто да ги поканите на среща, нали, да кажем примерно достигнали се до един нов кандидат и просто го каните с цел среща, да поговорите и да му разкажете за какво става на въпрос. Вторият етап – лична среща за представянето на, нали, като цяло за информацията. Ето това, което казах. Намерили си кандидата примерно в Facebook, в TikTok, няма значение. Префърляте го в месенджера, правите се една среща с него, нали, чрез месенджера и така вече достигате до третия етап, установяване на интереса. Смисъл така, след като сте му разказали нали, като цяло за бизнеса или за продуктите, следствие вече, когато се определите втори разговор, нали, общо взето, и сте изпратили информацията, която трябва да си прегледа, нали, като видя това, което не му е било много ясно, нали, вече там правите си втори разговор с цел да разберете неговия интерес. Нали. Като винаги давате въпрос от 1 до 10, как му се струва, нали, информацията, това, което е чул и видял, да им даде една оценка, общо взето. И вече другия етап е допълнителна информация, разбира се, тристранни разговори с нашия, нашия менеджер или пък човека, който е винаги до нас, общо заето, за да отговори на въпросите, защото даденият човек, след като е получил информацията, разбрал е, нали, повече подробности, следствие, вече е добре да бъде вашия наставник в разговор, за да разясни, нали, това, което вие не можете в началото, разбира се, човека, който ще задава въпроси и по този начин даденият човек някак си вижда на нещата по различен начин, защото вижда, че вие не сте сами, винаги има човек, който е до вас и ви помага и следствие той си дава една равносметка, че ако и той, нали, стартира, и той така ще има тази подкрепа от други хора. Разбира се, следващия етап е, нали, там след като вземат вече решение за кандидати, нали, покана на събитие, общо взето, нали, за партньорите вече какво трябва да се прави. Разбира се, регистрацията в обучителния ни сайт, който трябва също така покана за събитие. Разясняваме, нали, какви обучения имаме и какво трябва да се прави. И общо взето, нали, следваме алгоритъма и когато ни е трудно в началото да го следваме, гледаме нашите така наставници какво правят и как процедират, за да можем да се научим и ние. Предположение за стартът на бизнеса. Разбира се, искаш ли да ти покажа как да стартираш, кога смяташ, че си готов за да стартираш. Разбира се, първо обясняваме молбата, второ предлагаме старт за пакета. Предлагам да направим следното. Нека сега оформим първата ви поръчка, която ще получите и заплатите след 3 работни дни, чрез която ще стартирате и така ще можете сега да започнете да действаме за постигане на вашите цели и разбира се, специално на първите ви, нали, пари с LR, как ви устройва това. Смисъл такъв, тук разясняваме на хората, първото, което е как могат, нали, да стартират по най-добрия начин. Обясняваме какво се изисква в началото, нали, какви данни, следствие вече, нали, пакетите спрямо най-добрия техен ефективен старт. Предлагане като цяло на темпо на личните ни срещи, да кажем примерно
от младши менеджер как може да достигнеш от 4000 до 8000 лева, като спонсорираме от 5 до 15 човека на месец. Преди беше темпото по различен начин. Казахме, че поне 3 човека трябва да се спонсорира на месец, но сега е съвсем различно, защото времената се променят, начинът на работа ни се променя с социалните мрежи, така че наистина до 15 човека може човек да спонсорира и това сме го доказали с партньори, които са го правили. Няма значение на каква позиция си, винаги трябва да спонсорираш, за да вкарваш нова кръв, нова енергия, нова сила в твоята структура. Така, бързо. Време като цяло от 1 до 2 месеца. Първи линии на месец се водят от 5 до 7. Представения на месец от 30 до 50, нали? Колко човека можеш ти да говориш за цял месец, можеш и много повече, разбира се, защото тук темпото е в теб самия. Ти определяш с колко хора да говориш, с колко хора да разясняваш като цяло, колко срещи да правиш, защото всяко едно нещо, което правим е с цел да достигнем до това, което искаме да постигнем. Така че не се слагайте ограничения, просто действайте на макс. Представения на седмица са от 7 до 12. Нали, като цяло тук има една таблица, горе-долу спрямо, нали, действията на един партньор, нали, какво трябва да направи. Нали, това са различни степени. Бърз, среден и бавен. Вече вие си избирате как да действате. Нали. Колкото по-бързо, толкова по-добре за вас самите. Вече ако не искате бързо да се развивате и ходите по средната скала, така да го кажат, там всеки се преценява и се решава. Но вече тук наистина човек от него самия зависи на какво темпо ще се движи. И спрямо темпото, такъв резултат ще имате. Така че знам много хора, които си мислят, че правят бърз старт, нали? Правят много действия и винаги казват, примерно, аз наистина правя действия, аз говоря с толкова много хора, аз правя толкова много материали, опитвам се по някакъв начин да достигна до по-голяма аудитория хора, но не ми се получава. Значи, когато имате такива случаи, съветвам ви от мой личен опит, винаги се консултирайте с вашите спонсори. Споделете това, което мислите. Винаги имат отговор за вас. Винаги ще ви дадат някакъв съвет, ще видят вашите грешки и не ги взимайте с цел, нали, едва ли не, че някой ви е шеф на главата, глупости. Ние сме просто хората, които просто имаме малко повече опит от вас и искаме да ви помогнем да не правите тези грешки, които сме правили и ние. Но аз съм разбрала едно, че човек трябва да си счупи главата, за да може да възприеме някои неща по-бързо, така че всеки си има неговия път. Един път ще падне, ще стане и по този начин, колкото пъти пада, нали, той става много по-силен като характер, като човек и никой нищо не може да го спре вече. Така че всяко едно падане, нали, от вашата цел, ако нещо не сте успяли, не трябва да ви разочарова. Напротив, вие трябва просто да станете много по-силни. Скоростта е по ваша от, нали, като цяло съвършенството. Нали, скоростта е, много хора си казват, окей, аз не мога да правя много действия, нали, изведнъж дигам позиция титла, пък аз нямам знанията за това. Значи, нещата се случват по този начин, че винаги има хора, които да ви помогнат, които да ви съдействат и няма да ви остават, така че просто действайте. Вие се учите в процеса на работата. Така че никога не слагайте тези знаменатели, едва ли не, че няма да успеете или пък е със страх да действате, че сте дигнали някаква позиция. Не, напротив, вие сте постигнали тази позиция, гордейте се с вас, защото вие сте положили много усилия. Така че вие сте примера и за вашия екип. Първи цели в EOR. Това е маркетинг плана на нашата компания за вашето развитие. Виждате маркетинг плана, който е създаден от тази компания. Трябва да си постави човек една цел, постави своите конкретни цели в маркетинг плана на EOR. Това, което ви дава компанията, е да си сбъдвате мечтите, да имате прекрасна възможност
да си промените живот, да имате жилището на мечтите си, да пътешествате с семействата си, да ходите на почивка, когато с който поискате, без да се ограничавате. Разбира се, да имате свободното си време с вашите любими хора, да си постоянно с децата си, с съпруга си, съпругата, с вашите близки хора, да не ограничавате времето. И разбира се, автомобилите, които компанията ни дават, ние по принцип вече имаме 4-ти на брой от компанията, нали, радваме се на такъв автомобил. Компанията ни дава шанс и възможност всяка година, ако искаме, можем да си ги сменяме и да караме чисто нов. Така че компанията ни дава възможност чрез този маркетинг план, който ни дава, да си сбъдваме мечтите. Така че от нас се изисква просто да си дадем една цел, коя титла искаме да стигнем, защото спрямо титлата дохода е назначен. Просто трябва да направим това, което изисква фирмата и те ни предоставят това, което трябва. От нас просто трябва да си поставим една конкретна цел. Искаш сребърен лидер на организация, трябва да направиш това и това. Трябва да помогнеш на 4 човека, на 5 човека да взимат доход над 1000 евро. Помогнеш ли на тези хора, ти стигаш вече тази позиция. На колкото повече хора помагаш, на колкото повече се отдаваш на екипа си, защото винаги казвам, че тук успяват хората, които са с големи сърца и искат да помогнат на хората. Хората, които работят с егоизъм само за тях самите, техни лични облаги, по този начин никога няма да достигнат тази цел, общо взето. Знам как се стоят нещата по маркетинг плана, така че за Org Leader това е най-прекрасната възможност човек да помогне поне на един човек, който да достигне тези доходи. Така и нагоре. Колкото повече помагате, толкова повече расте маркетинг плана и ви се възнаграждават по-големи цели. Доходи. Само да видим. Основна бонус скала, виждате основно бонус скалата спрямо процентите, какви точки трябва да има човек. Всеки един човек трябва да знае тази скала, всеки един партньор трябва да знае, че спрямо оборота, който има, да кажем 250 ПВ, това е равно на 3%. Де факто той взима 3% от дадения оборот. И така нагоре. 500 ПВ е равно на 6%. Даденият човек взима 6% от този оборот. Зависи вече как се структурират нещата, откъде идва дадения оборот. Дали от него лично, спонсорирани хора в широчина или в дълбочина. Това също играе някаква роля, която ще ви обясня след малко. Разбира се, специална бонус скала, тук са вече на хората, които са на позиции от Org Leader нагоре, колкото повече виждате, помагате в скалата. Общо заето, по маркетинг плана, да кажем, искате да стигнете Org Leader, трябва да помогне поне на един човек да взима 1000 евро. Двама, и така се скачвате нагоре и вие взимате по-голям процент от това, защото все пак вие също имате действие на всичко това. Така, сега ще ви дам един пример, като да кажем, примерно, как структурират нещата горе-долу, Пак казвам, зависи откъде точно идва дадения оборот. Като тук сме дали, като вие самите, общо, имате 2000 точки, като да кажем, вашия личен оборот са 400 ПВ. Да кажем, вие сте стартирали с даден пакет, който е на този оборот. Разказали сте, показали сте на още няколко човека, които и те по същия начин структурират даден оборот. Примерно, Стела е на 800 ПВ, горе-долу това се структурира на 6%. Вие взимате разликата от тези, Стела и се заплаща 6%, общо заето, тя се взима на 100%, 60% от този оборот, а вие получавате разликата, общо заето. От 11, минус 6 и така остатъка го взимате вие. Няма как да вземете на този човек 100% оборота, който той е създал. Общо вие генерирате 11% и ви се изплаща това, което на вас ви се полага. Така че всичко е структурирано.
така че всеки да се получи това, което трябва да се получи спрямо неговите действия и оборота, който е създал в неговата мрежа, общо взето. Какво е Fast Track програмата? Fast Track програмата, това е една прекрасна програма, която ви дава възможност да взимате, нали, повече доходи. Това са за хора, които искат бърз старт, нали, хора един вид, като вид стипендия, хора, които искат бързо да се развиват. Компанията им дава този плюс да взимат, нали, по-добър доход. Разбира се, трябва да си поставите цел да достигнете първата титла, която е младши мениджър с доход от 500 лева, като чисто и просто трябва да генерирате 4000 оборот, като този 4000 оборот трябва да се структурират поне от двама човека. Поне двама човека да имат 2000 или няколко човека, нали, които сте спонсорирани, но общо оборота трябва да е 4000 с 2100 лични ПВ-та. И така нагоре, спрямо всяка една титла си има определен оборот, който трябва да се направи, това, което се изисква по маркетинг плана, за да получите тази прекрасна сума с прекрасни автомобили, които компанията ви дава възможност да карате и да се наслаждавате. Условията за квалификация Fast Track, разбира се, е като първия месец, да кажем, вие сте стартирали, нали, и той ви се води нулев месец. И имате още 3 месеца, докато постигнете първата ви титла. Де факто, кажи речи, на 4-тия месец вие трябва да стигнете младши менеджер, нали, първата титла по маркетинг плана. Компанията ви изплаща някакъв процент, който ви се полага, и втория месец трябва да потвърдите същата титла, нали, даже може да е по-голяма позиция. Казали сме го, че няма ограничение, трябва просто вие да си дадете цели, можете много повече, и по този начин ви се изплаща остатъка от това, което ви се полага спрямо оборота, който, нали, сте генерирали на края на месеца, общо взето. Не трябва да изпадате от позиция, може да изкачвате, но не трябва да изпадате. Самата програма е 1 година. Разбира се, не трябва да чакаме и на това, че ако паднем от позиция, нали, спуснем Fast Track и вече край, ние няма да можем да взимаме доходи. Не, това е абсурдно. Най-успешните ни лидери никога не са печелили с Fast Track програмата, не са взимали доходи. Имаме много партньори, които не са достигали до Fast Track програмата, са взимали наистина доходите, които са предназначени от Fast Track, защото те спонсорират постоянно. Компанията плаща в широчина. В смисъл такъв, трябва да сме активни, да спонсорираме всеки месец по 10 човека, минимум, можем и повече, разбира се, от 5 до 10, 15, вече оттам нататък зависи от вас. Колкото повече нов оборот генерирате към компанията, с Fast Track или без Fast Track, може да взимате, мога да ви кажа от личен опит, че може да взимате почти същите доходи. Така че просто Fast Track програмата е един плюс за всеки един партньор, който иска да се възползва и 1 година да влезе в казармата. И разбира се, да не са 1 година на титла младши менеджер. Нали? Аз съм в Fast Track, на мен ми са достатъчни 500 лева. След като компанията ви дава този прекрасен доход от 5000 лева, защо да не се възползвате? Дайте на макс, дайте всичко от себе си, да постигате позиции, по-големи нива, за да взимате нали, по-големи доходи. Не се задоволявайте с 500 лева. Нали? Фирмата ви дава с Fast Track до 2500 евро. Аз започнах да бъркам левови, евро. Да, разбрахте за какво става на въпрос. Мисълта ми е, че човек трябва да се възползва винаги на макс, да не се задоволяваме на малкото, а винаги да мислим и да гледаме на високо, нали, обширно. Fast Track, условията за квалификация, както казах, това е първата титла с общ оборот 4000 ПВ-та, нали, скалата, която ви показах одеве, и разбира се, столични точки, и трябва да имате 2 активни линии, над 500 ПВ-та. Нали, активна линия се води човек, който е стартирал и започнал, примерно, да разказва на негова леля, на някакви негови роднини, няма значение. Стартирал е още един човек и по този начин там нещата започва оборота да расте, и затова компанията казва, че човек, който е стартирал и генерира над 500 точки
оборот, той се води активна линия, активен човек, той прави нещо. И затова фирмата изисква 2 активни линии. Като този 4000 оборот ПВ-та може да са примерно от 4 човека или от 2 човека, зависи с какъв пакет и как стартират общо взето. Имали сме случаи, точно за 2 часа стават младши менеджери, хората, да кажем, стартират 2 човека с 2 пакета, техен личен оборот и ето ги за 2 часа стават младши менеджер. Обаче оттам нататък какво се случва? Затова разясняваме винаги на хората, когато стартират и трябва да присъстват на стартов тренинг, да им се разясни, че тази титла ти може да направиш за 2 часа, но следствие ти трябва да потвърдиш, разбира се, да се изплати остатъка от бонуса, пък и можеш и много повече. Така че всичко е възможно. Човек просто трябва да се фокусира върху действията си и върху целите си. Все пак. Твоят наставник е твоята навигационна кула, дай пълна газ, но в правилната посока. Това е много важно да го знаем, че има хора, които действат от тяхна глава, така да го кажа, по-просто. Мислят си, че правят нещо много, но нямат този контакт с техния наставник. И общо взето попадали сме на много такива случаи. Това са хора, с които лично аз, примерно, не мога да работя, защото все пак нашата работа е екипна работа. И когато наш партньор стартира, много е важно в началото да го подкрепим, да му помогнем да се премине през неговия етап, обучителния етап, да разбере какво прави, към къде трябва да се насочи, да се даде цел на този човек, да му разясним, че примерно на еди коя си позиция може да вземе такъв доход, защото той в съзнанието, новия партньор, не знае какво е младши менеджер, не знае какво е менеджер, не знае какво е джуниор тим лидер и така нататък. Ние разясняваме винаги спрямо позиция, доход. Какъв доход искаш да постигнеш този месец? 1000 евро. Супер, поздравление, затова има в пътната карта 2 въпроса. Защо правим ЛР и каква сума искаме да стигаме на месец? Това са много 2 ключови въпроса. По този начин ние виждаме и разбираме нашия партньор как мисли, какви цели има в съзнанието си. Той му е достатъчно, примерно, 500 лева или 5000 лева. Ако каже, че иска 5000 лева, вау, това е супер! Поздравяваме нашия партньор, защото наистина и мен, когато ме питаха за първи път каква сума искам да взимам от ЛР, аз казах 5000 евро и го постигнах след 5 години. Но времената се променят. Ето виждаме как в екипа ни има хора, които влизат и за 5 месеца успяват да го направят това нещо. Значи тук разликата е, разбира се, действията, рестарта всяка година, защото нещата се променят общо взето. Така че просто пълна газ, заедно с вашия наставник, давайте си цели всеки месец, изпълнявайте това, което ви дават като насоки и примери и така действаме заедно в екипна работа. Какво да направя сега? Разбира се, сега ще ви разкажа. Запомнете 3 златни правила за успеха. Ползвайте продуктите, посещавайте събитията, представяйте на хората за ЛР. 3 проверени действия. Това са 3 най-важни действия, които трябва да направи нов партньор. Да ползва продукти, защото по този начин той усеща, вижда продукта, разбира за какво става въпрос, какво качество има. Първото, което ние решаваме проблеми на хората. Компанията решава проблеми на хората. Било то с доходите, било то и с здравето. Така че първото, което ние сме примера. Когато имаме един даден проблем, след като си го решим с нашите продукти, показвайте го на хората. Не просто, много често виждам в публикации, снимат само продукта с описание. Ние не сме супермаркет, не пускайте във Фейсбука така продукти, а пускайте нещо, което вие имате като пример. Това печели доверието на хората. Няма как просто да пуснем, примерно, шейка и с описание, че този шейк подпомага за отслабване на килограмите, смъква така. Трябва вие да сте примера. Да, използвала съм ето кантара, как съм
Тази седмица, другата седмица, третата седмица. Хората по този начин виждат, че наистина продуктите са ефективни и подпомагат. Вие сте примера. Вие сте компанията. Хората не познават фирмата, не познават продукта, познават вас. Посещавайте събития. Събитията са изключително важни за вашия рестарт в бизнеса. Там енергията е прекрасна. С хората, които се събирате. Много хора съм чувала да казват, ами аз нямам екип, аз нямам хора, защо да отивам на тези събития? Това са глупости на търкалета. Защото ти самият си примера на екипа ти. Ти ще вземеш енергия, ти ще вземеш примера. Това ви е рекламата. Просто хората на такива събития си променят мисленето, разбират къде се намират. Връзката, живата е много важна. Разберете го, трябва да направите всичко възможно, когато има такива събития, вие да бъдете там. Защото събитията са рестарт. Аз съм се рестартирала от такова събитие. Благодарение на Християн Григоров и като цяло, когато дойдоха с Диана Брайкова за първи път в Бремен, моето детенце беше едва на 1 годинка и аз не съм се оправдала, че няма да отида, понеже детето ми на 1 годинка. Аз направих всичко възможно да бъда там, докарах и съпруга си и той да види и да чуе, защото ние използвахме близо 1 година продуктите и тепърва се запознавахме с бизнеса. Как можех аз да го пропусна това нещо? Това е и неуважение към вашите оргър лидери и към хората, които организират такива събития. Така че трябва, ако ще и 700 и 1000 км ще пътувате, да в момента не се случват много такива събития. Става въпрос и за Германия. Преди години казахме, че нямахме събития, нямаше кой да ги организира. Канихме примерно събитията, които ставаха преди, ставаха 1 път годината, 2 пъти, на 2 години 1 път. Сега в момента стават по-често. Така че човек трябва да се осъзнае, че трябва да бъде там. Важно е за вашето развитие. Извинявам се. Как да представяте на хората за eWeb? Трябва на всеки един човек. Никога не дейте да избирайте хората, да си мислите, че той няма да може, че няма възможност да стартира и така нататък. Не избираме хората. Какво състояние, как е, що е. От нас просто се изисква да говорим. Оттам нататък всеки си преценява и си решава. Така, стартова работна среща с наставника, по най-бързия начин оговорете своята първа работна среща с вашия наставник, определете целите си в стартовия си месец, разбира се, съдействайте план за действие за първата ви седмица в бизнеса. Разпечатайте и ползвайте, разбира се, пътна карта за новите партньори в задача 7. Нали? Това е малко сега тук променение, но по принцип е задача 7. Така че, защото малко се промениха нещата. Много важна пътна карта, ръководство. Просто без тези 2 материала вие сте като имате пердета на очите си. Разбирате ли? Правите нещо, но не знаете къде отивате, как го правите, защо го правите. Значи това трябва да го осъзнаете. Ръководство, пътна карта. 2 най-важни неща, които трябва да ги принтирате. Трябва да седне човек, да прочете какво трябва да направи, защо трябва да го направи, да се подготви с материалите си, разбира се, и пътната карта. Да седнете, да се разпечатате. Значи тя е 4 седмици. Пътната карта придобива нови навици, дисциплина, постоянство и фокус към това, което искате да постигнете. 1 месец се прави пътната карта. Оттам нататък вие придобивате този навик и го използвате в тетрадка с химикал. Защото няма как ние да очакваме резултати, ако ние самите не седнем сериозно и се дисциплинираме и си направим една програма. Аз това казвам винаги. Вечерта имате ли програма за следващия ден? Ако нямате програма, с кой да говоря, с кой да се чуя, какви срещи имам, явно не сте направили днеска нищо. Вие правите хаотични действия. Чакай да влезна в месенджера, да видя с кой да си пиша. И аз съм ги правила тези неща. Не правете тази грешка. Бъдете си дисциплинирани с програмата. Цял ден пишете си с хората. Комуникирайте с хората с цел да достигнете до среща. Нали? Чекирайте себе си. Какво сте направили днеска? Изпратили ли съм покана? Имам ли си нови хора, които съм изпратила покана, нови контакти.
колко разговора съм правила, с колко хора съм си писала. В смисъл, като цяло, следите пътната карта и разбира се, всеки Божи ден по 10 човека. Пишеш всеки ден с 10 човека с цел поне с 5 да се чуеш на ден. Най-лошия случай 3, 1 няма значение. Всеки си води темпото. Нали така? Но дайте на макс от себе си. Дайте всичко от себе си. Така че това е много важно. Вие да разберете, че пътната карта с ръководството не са просто така, за няма нищо там. Трябва човек да се научи да работи по този начин с тези два инструмента. Попълнете пътната си карта, разбира се, анализирайте всяка седмица от стартовия ви месец, попълнете пътната си карта, стремейки се да извършите възможно повече действия. Накрая на всяка седмица изпратете снимка от седмичната си карта на вашия наставник, анализирайте с наставника си вашите действия и следвайте насоките му за предстоящата седмица. Организирайте откриване на бизнеса си още в първата седмица. Проведете информационно групова среща или турбоден с подкрепата на наставника си. Насрочете срещите предварително на живо или онлайн и поканете всичките, които проявяват интерес. Вашият наставник ще ви подкрепи, за да ви покаже как да проведете, разбира се, подобни срещи. Вашата главна задача е спонсориране. Човек трябва да разбере, че трябва да спонсорира. Колкото повече броя на лични спонсорирани партньори в бизнеса е основната, нали, като цяло за вашия доход. Важното е в широчина, общо заето. Колкото повече хора спонсорирате, толкова по-добре за вас. Броя на лични сътрудници. Стани лидер на организация с доход от 3 до 3500 лева до 5000 лева, зависи вече от вас самите. Разбира се, за една година 60 нови сътрудници, ниво лидер на организация. Това е просто като пример, но знаем много добре, че в момента нещата се промениха и лидер на организация човек може да стане втория, третия месец, зависи вече от неговите действия. Чести допускане грешки на новите партньори, може да си го снимате това и да си ги прочетете, разбира се, да си го имате някъде, защото, за съжаление, много неща се случват, които партньорите, нали, допускат като грешка. Не следват препоръките си в системата на работа на Leverage 21. Второ, не изучават задачите за правилен старт и не изпълняват стъпките по тях. Трето, пропускат онлайн обученията, градска школа, бизнес дни и тимбилдингите на екипа, синдрома аз знам всичко. Четвърто, знаят или не спазват конкретен план за ежедневни действия, това, което казах и одеве, липса на дисциплина, фокус, план. Нямат списък с имена и не използват шаблони назначаване на среща, пишат готови текстове, директно казват за какво става въпрос. Това е спам информация. Хората, които не знаят, просто пускат съобщението и се чакат, нали, че хората ще се съгласат и после казват, при мен не стават нещата. Когато някой партньор ви казва, при мен не стават нещата, аз постоянно пиша, говоря с хората, просто звънете и го накарате да се сподели месенджера, за да видите как пише с хората. Аз много често го правя това нещо. Шесто, преживяват мнението на всеки кандидат и изживяват емоционално всеки разговор. Голяма грешка. Изобщо не трябва да го взимаме по този начин. Човек трябва просто да разбере, че всеки си има решение, нали, какво е по-добре за неговия живот. Така че нашата работа не е да осъждаме и да се сърдим на хората, а просто да разкажем, но там нататък те се преценяват. Не използват и не се доверяват на помощта на спонсора си и екипа. Синдрома на се знаеш, че това го знам. Когато един човек работи самостоятелно, няма как да успее. Абсурдно е. Всичко става чрез екип. Помнете, че това е вашия бизнес или не става, или ще стане шампиони или не. Всичко зависи от вас. Смисъл такъв, това е вашия бизнес, нали? Не на вашия спонсор, не на който и да било, а това си е ваше. Вие отговаряте за това дали ще постигнете нещо или дали няма да постигнете. Това, че
имате, нали, някакъв вид ситуации, нали, хората, които не успяват и почват да намират вината в партньорите, че се случват някакви неща или в каквото и да било във фирмата. Това са хора, които са с оправдание, но не признават, че явно грешката е тяхна. Така че наистина човек просто трябва да разбере, че ти си причината за твоя успех и неуспех. Успехът, илюзията на айсберг. Виждате, хората виждат как успяваме, нали, общо взето, но какво се случва и как сме го постигнали, как сме преминали като цяло през много трудности, нали, че този успех сме го постигнали с постоянство, провали, падания, ставания, жертви, нали, много хора, да кажем, примерно, аз ще ви кажа един пример, винаги съм го казвала, че заради събитие, което беше от компанията, аз съм си нали, кръщението на малкия ми син бях го анулирала за друг ден заради такова събитие. Нали? Това не ми беше причината да не отида на събитието, а просто промених датата. Или пък ако трябва, нали, няма да отида на някакъв си рожден ден, ако трябва, ще пропусна разходката с децата си днеска, но знам защо го правя. Нали? Това са жертвите, които имаме. Разочарованията, нали, общо взето, нали, много хора се разочароват според обстоятелства, които са преминали. Нали, трябва да разберем, че трябва да придобиваме добри навици, тежка работа, отдаденост, нали, фокус, какво хората не виждат ето в този случай. Така че трябва да разберем, че всяко едно усилие се заплаща. Ти си причината, само ти си причината за твой успех или неуспех. Съм плюс права е равно на има. Знам, всеки партньор има тази гривничка. Аз, откакто съм си, мисля, че някакво събитие беше във Бремен, Диана беше ни докарала и от тогава не съм я сваляла. Просто когато е вида, най-вече когато се чувствам някак си странно, давам си сила, не знам, затова е хубаво човек тази гривничка да си я има. Така че ако тези, които я нямате, искате да се здобите с такава гривничка, мисля, че на събитията, които са в България, ги носят. Вече ще видим как ще се снабдим и ние тук в Германия. Така че вие сте причината, както казах. Дали успявате, дали не успявате, това е вашата нагласа. Нали? Трябва човек да разбере, че няма невъзможни неща. Ето сега е края на месеца. Днеска е последния ден на месец. Много хора са се разочаровали и са се отказали още преди няколко дена. Никога не съм била с тази нагласа. Винаги за мен е края на месеца. Всеки Божи ден е на края за месеца за мен. Винаги давам всичко от себе си до последно, да постигна моята цел. 90-дневния план, много от вас сте го чували, много от вас не сте го чували. Нали? Всеки Божи ден правим действия 3 месеца, за да постигнем дадената си цел. Аз правя 90 дена от 2-3 години насам. Всеки Божи ден. Така че дайте си наистина кураж, сила и постоянство. Това е цялата ключа в нашия успех. Когато човек е постоянен, търпението печели накрая. Успехът не е случайност. И всеки успех, който има даден човек, е неговия път, който е извървял. Благодаря ви много, това, че присъствахте с мен час и половина. Опитах се да бъда кратка. Така че поздравления на всеки един човек, който стана с мене и разбира се тези, които отделихте от вашето свободно време. Какво се изисква от вас? Просто да потърсите вашия наставник и да кажете: искам да направя план за действие. Какво трябва да направя от сега нататък? Сядате, разяснявате си целта. Както казах, ако не знаете, нали, просто обръщате в сума. Аз искам да спечеля толкова пари и оттам нататък вашия наставник ще ви разясни спрямо сумата какво трябва да направите. И разбира се, да седнете и да си напишете вашето защо. Защо правя ЕОР? Защо съм стартирал? Това трябва да ви е много силно, защото ако нямате толкова силно защо, което ще ви изкара от трудни състояния, просто
Явно всичко е окей около вас, имате доходи, имате свободно време, имате здраве, имате всичко и просто не ви е нужно. Така че аз винаги казвам, хората, които искат да успеят в нашата, нали, като цяло среда, са хора, които са упорити, хора, които имат цели в живота си и винаги знаят защо го правят. Имат тяхно силно защо. Лек ден ви пожелавам и прекрасен завършък на месеца. Успешен, знам, че този месец пак ще бъде рекорден месец. Всеки месец е така, защото всеки Божи ден стартират нови партньори, нови хора, които си дават шанса да променят живота си на 1000%. Благодаря ви много и прегръдки и целувки на всеки един. И до понеделник, утре имаме прекрасно обучение от нашата система с прекрасен лидер. Довиждане за сега.